Добър вечер, уважаеми зрители и на вас, радио слушатели, на вас, мили дами, главно, и другите не ни много интересуват. Да. Днеска ще говорим за София и обстановката в нея, колега. Получихме данни за голям прилив на късмет. Само днес може да закупите това дървено нещо само за 50 стотинки. Колега, искам ти подаря тази рецепта за щастие. Моля, прочетете на нашите драги зрители. Искаме да благодарим на нашите спонсори от дървени произведения за този спонсориран клип. Заповядайте, прочетете вашата рецепта за щастие. Благодаря, колега. Рецепта за щастие. Две пълни чаши с търпение, сърцето пълно с любов, две пълни шепи великодушие, малко усмивки, една глава пълна с разбиране. Извинете, не съм завършил четвърти клас български. Все представяйте, аз трети няма. Напръските обилно с много доброта и вяра. И това беше нашата кратка реклама. Благодарим отново на дървени изделията този спонсориран клип. Сега обратно с новините. Колега, това ще си го турим на колата на огледалото. Това ще бъде на броницата и кръста. Да, с майонезката отпреди. Кръста. Кръста и ароматизатора борче. Спонсорирано дървени изделия. Ароматизатор борче. Продължиме с спортните новини. Колега. Гацо Бацо вкара 3 автогола. В другата врата. Как го направи този номер? Никой не знае. Колега. Гацо Бацо вкара 3 автогола. В другата врата. Как го направи това? Не се знае. Колега. Мистерията на деня. Как играе Гацо Бацо? Вижте в този кратък монтаж. Бюджета беше прекалено ефтин и нямахме пари за монтаж, но се надявам да ви е харесало и да продължите да гледате нашата програма. Така, времето. Времето, София, никога не мога го ловиш. Как е? Има два сезона, паси жегата и паси студа. Третия и ба. Кажете ни, кой вие предпочитате? Прощайте. Обичате ли паси жегата или паси студа? Колега? През 2016 година населението на Земята... Зоологски новини. В зоопарка на София бе открит плъх, който беше взял крокодил. Колега? Оказва се, че този плъх е бил учителят на костенурките нинджа. Той дълги години обучавал костенурките нинджа и затова е имал способността да изведе крокодил. Колега? В столичния зоопарк хипопотам и Елен се кръстосаха. Не искате да виждате какъв е резултатът. Имаме, колега, една диаграма в момента, която ще ви покажем. Ето тук. За светлината и отражението. Малко физика. Да. Колега, обърнахме там майки. Да. А то тук е децата. Рисува ли тата? Малки къпа значности. Нат! Колеги, сложете червената точка, ма. Колеги, обработим. Ето тук може да видите как се пречупва светлината. Значи тук имаме профил RGB, ако някой не знае, Red Green Blue. Ето може да ви. Та дори и габърчетата са ни горе-долу Red Green Blue. Ето това е Red Green Blue. И заедно те образуват цветът бял, жълт. Жълто. И всички други цветове. Благодаря ни на тях. Падна ми и върху.
И това беше всичко за нас. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващия епизод. Чао и до скоро. Да, бате, браво! Избрахме клипа, не? Ей, има още клипа. Ей, Дева, чакай сега, Майя. Чакай ти! От кога на мините имат линк? Ти направо, вземи... Ей, как не го взем? Кептен на лежи, сега беше прилича. Това е лежи. Аз ще си подавам оставката, да. Не мога да работя.